И понеже винаги ще има хора, да си мислят, че целият свят се опитва да ги излъжи, всичко е скам на тази планета, аз лично искам да ти покажа всички уникални тестимониали, брат, лично мои на наши студенти, защото буквално през последните няколко месеца направихме фабрика за успешни студенти, машини си на хората могат да започнат да ги направят неща. Явно и ти можеш, брат, защото аз лично не съм с нищо по-различно от теб. Аз буквално преди 3-4-5 години цъках Fortnite 24/7, брат. Бях просто едно момче, цъкаше видеоигри и в един момент просто прещрака и реши да си промени живота, защото наистина свърших работа, направих всичките последователни неща и в момента ти можеш да го направиш 10 пъти по-лесно, по-бързо с нашата менторска насока, моята лична и всичките уникални коучове и треньори, ментори в Masterbrand. Така че разгледай ги тези неща, разгледай безплатния контент, разгледай ги нещата, повярвай ми, по-лесно отколкото си мислиш, не е невъзможно и ти можеш, аз се различавам с нищо повече от теб. Ако ти си готов да инвестираш в себе си и да започнеш твой онлайн бизнес, но си мислиш, че ти трябва опит и голям капитал, тази общност ще ти промени живота. Кликаш линка в биото, избираш общност и буквално за 30 дни ще стартираш онлайн бизнес с хора като тебе и ментори, които са генерирали милиони, номер 1 общността в България.